стигнахме до парка след голяма обиколка в стария град и малко сме уморени, но сега ще ви покажа на какво ще се опитаме да се качим. Ето това. Хайк за деня. След което може да направим и останалите. Това ще ни е вече като предизвикателство. Навсякъде е така земята, асфалта е така... Rosebud. Казаха ни откъде трябва да... да качим. За нас ли е това нещо? Следят как се слиза надолу. Лесно. Има си начин на качване и начин на слизане. Може да не само за нас, за всички хора, които са там горе. Успявам да се включа в края на деня, тъй като в стария град имаше толкова много народ по улиците и няма как да изваря камерата да обърне да говоря. Дори в едната част, където са арт галериите, нямаше как да обърне да вляза в арт галериите, тъй като не можеш там да снимаш. Дори не ми беше неудобно да снимам в магазините, специализираните за чай, тъй като ме поглеждаха така критично и аз снимам, докато не ми направят забележка. На мама ще малко и даже неудобно, докато не ми направят забележка. И така, но успявам да споделям. Най-важното е, за да ви дам идеи и да ви споделя за мен тук и друг свят. Определено. Тук бягат много хора, разхождат кучета. Видяхме по-малко с колелета, зато няма велоалеи. Само пътеки, като тази. Ние определено се изморихме. Изписано ни е вече. Това е от заради стария град. Аз съм на автопилот. Затова сега заряд сред природата. Знаете ли, ние днес няма пазаруване. В Trader Joe's бяхме само на снакчета. Плодове. И трябва да покажа тези едни ленини кракери, които се оказаха доста тежки, тъй като имах и слънчогледово семе. Продължаваме нагоре. Тук. Колко интересно. Може би е било долу. Да. Как се е споило само. Всъщност това, което исках да споделя, е, че ние сме само на снакс, защото първо сме уморени, второ сме в голямо движение и това, на което сме, чай, плодове, храната, която си носихме от вкъщи, това е ден втори, и още какво, едни крекери, които купих с ленено семе, дехидратирани, но ни бяха доста тежки. И като те трябва да седат с салата. Салата с мъничко, един-два кракера и намазани с мъничко
ядково сирене или хумус. Дори като пазарувахме на касата, ние си взехме боровинки, плод и тези кракерчета. И ни питаха къде ни е сиренцето. И ние, това не е достатъчно. И сега тази вечер отново сме до магазина да си вземем кутии с зеленолисни, защото никой не е гладен, но ако огладнем, това ще е следващото нещо, на което трябва да заложим. На зеленолисни. Зеленолисни и плодове винаги подсигурявам. Но не пазарувам. Тук ще сме само на снак, че сега като ги няма и децата.